Здравейте, приятели! Аз съм Ели и вие гледате моя канал Tarot. Сега ще направя едно гадание за вас, за да разбера как ревнува зодия Риби. Съответно, веднага ще ви предам какво се случва и каква е ревността на рибите. Така, скъпи риби, чувствайте се поканени, половинките на рибите да заповядат също, както и всички останали зодиоманяци. Как ревнуват рибите? Започвам да размесвам много добре колодата пред вас, скъпи приятели, и ще изтегля произволна карта, от която ние ще разберем как ревнуват нашите прекрасни риби. Слагам картата пред вас и няма да я обръщам, тъй като ще я обърна в края на гаданието, а сега с помощта на вълшебния жезъл и на планетата Нептун ще помоля за информация, за енергия, която да протече през мен, през вълшебния жезъл и да достигне до картата Таро и да получим съответно отговори за ревността на рибите. Защо се допитвам до Нептун, скъпи приятели? Защото това е планетата управител на прекрасните риби. Хоп! Готово! Така, картата, скъпи приятели, е деветка чаши. Повтарям, деветка чаши. Няма да я обръщаме сега, ще я обърнем в края на гаданието. Започвам веднага интерпретация, както по планетата, така и по картата. Сега, скъпи приятели, трябва да споделя с вас, че по Нептун рибите са изключително любящи, чувствителни, емпатични, готови да проявят съчувствие към абсолютно всеки и да му окажат реална подкрепа, без да го съдят. Това е много типично за зодията. Тя няма да коментира, няма да осъди другите, няма да каже нещо лошо, нещо неприятно. Също така характерно е, че Нептун във висшето си проявление той премахва границите. И другото много типично е, че най-голям брой талантливи хора са в зодията Риби. Там са талантите, скъпи приятели. Там е всичко прекрасно, красиво, интересно, различно, творческо. Това е дадено на рибите, както и те са дълбоко интуитивни, освен всичко останало. Това мога да кажа, че ги прави така добри гадатели, добри лечители, изцелители, психолози, както и добри актьори в сферата на изкуството се справят наистина прекрасно. Те обичат всичко красиво, имат усет за естетика, изтънчен вкус имат и грозното бих казала, така и пошлото, че ги разстройва. Тук вече по картата, по самата карта, която ни се даде от висшите сили, по деветка чаши, ние виждаме едно проявление на рибите, което е много хубаво. Тук говорим така за една пълнота, както в емоционален план, така и в цялостен аспект, но предимно в емоционален по водата, тъй като тя е такава вода, такава боя, чувствена боя. Тук говорим за това, че рибите се чувстват, имат период, в който се чувстват много добре, много спокойни, много така им е хубаво, приятно, обнадеждени. Просто чувстват се наистина щастливи и задоволени, дори не само емоционално, бих казала и в финансов план, но да не забравяме, че все пак самото изображение на зодията ни показва две рибки, които гледат в различни посоки. Това какво означава? Означава, че рибите могат много рязко да сменят настроенията си. И, както казах, те са и доста чувствителни и много бързо от едно настроение могат да преминат в друго, от така силна радост могат да станат тъжни и тук дори по самата чаша има една самота. Да, има удовлетвореност, но изображението е на човек, който е сам. В смисъл, не казвам самотен, но просто е така сам. И това имам предвид, че рибите наистина често изпадат в настроения и се лутат от едната посока в другата. Така това си има и по зодията, и по картата излезе, просто такъв тип са. Знака е доста променлив и другото характерно за тях е, че те много обичат да мечтаят, да съзерцават и понякога могат да се така доста да мечтаят, повече да са в приказния свят, отколкото в реалността. А всъщност ресурсът им е огромен. Те ако просто решат да действат, те могат всичко. Наистина заложбите им са големи. Какви са рибите в любовта? Дълбоко чувствени, много влюбчиви, много нежни и много раними. Затова те много често слагат една маска и външно изглеждат много спокойни,
спокойни, много уравновесени, много усмихнати и много весели, но това, скъпи приятели, е маска с цел да не бъдат наранявани, тъй като наистина на вътрешен план те са изключително добри и много нежни, а света не винаги е добронамерено така настроен. Другото, което мога да кажа, в ревността рибите така са умерено ревниви. Понякога могат да проявят така малко фантазия, да си помислят, че партньор прави някакви неща зад гърба им. Те понякога са несигурни вътрешно. Друг път се успокояват и не биха направили така проблем, ако няма причина. Но ако има реална причина, рибите много ще страдат, могат известен период да страдат мълчаливо, да изтърпят ситуацията, така да се надяват и да чакат, че тя ще отмине тази ситуация. И в крайна сметка, ако не отмине, ще си тръгнат мълчаливо. Но, все пак предупреждавам, не винаги. Ако имат така скорпион или овен в, да кажем, асцендент си, в някакъв допълнителен аспект се проявява, то тогава те ще пляснат с опашката си и ще ви направят едно много голямо цунами, което ще ви залее. И сега да видим каква е картата. Бях казала, че е 9 чаши, скъпи приятели. И да, 9 чаши